Как го видяхте мача вие? Видях го, че не се получи много красив мач. Видях, че Пирин бяха дошли да не загубят по принцип с начина на постройката на игра, защитаването в последните 30 метра, което си е в тяхно право да решат. И виждате, че малко и тук, като е затворен отбора, доста трудно създаваме ситуации. Особено, казахме го вече, че като излезнаха тези по-креативните ни футболисти, не са вече в отбора. Така че от борба, себераздаване, тези неща, може да не сме доволни футболисти, но футболно, казах, според обстановката, терена и особено противника начин на игра, беше много трудно да създадем чисти ситуации. Имахме няколко, началото не стана, виждате, и след това тръгваме да играем и срещу гола и времето, така може би с една от единствените си опасни контратаки на Пирин, но влиза в играта и друг път не се е случвало по същия начин с Царско село, както каза един от хората ни, огледален матч. Така че това са нещата. Гледаме напред и чакаме другия матч с Арда да решат да дойдат да се отворят да играят футбол, за да стане футбол. ВАР като че ли имаше така сериозна намеса за крайния изход от този двубой? Щом са гледали толкова и са преценили, че е гол, значи наистина трябва да е правилно да са отсъдили, но пък иначе виждате, че и второто по време, включая и ВАРа, едва ли се игра повече футболно 12-13 минути, което е много малко и наистина ощетява отбора, който иска да играе и да побеждава. Лежане, бавене, неща, които не са влизат в футбола, но не са хубави. Мерси.